Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на една тема, която изпраща Тодор Тодоров, който, следвайки личните си впечатления от състезанието в Австрия, е на мнение, че добавянето на една или две допълнителни тръби със сигурност не променят кой знае колко много звука от двигателите на модерните Формула 1 автомобили и че колите от GP2 изглеждат с доста по-шумни, атрактивни. Ще има ли някакви промени в тази посока за 2017 година? Също така и какъв ще е броя на състезанията? Ще има ли нови писти? Значи, по отношение на увеличаването на звука от тези добавени допълнителни изпускателни тръби към турбокомпресорите, трябва да отбележим това, че наистина техния ефект се оказа твърде малък, много така по-малък от това, което се очакваше. Около 4 децибела само увеличиха звука, шума от автомобилите тези тръби, като при Рено единствено има една допълнителна тръба, поставена, всички останали използват две тръби. За до година в тази посока няма, поне за момента, някакви допълнителни специални изисквания, с които да се цели поне минимално допълнително увеличаване на звука. Ще видим какво ще стане. Може би просто самото развитие на завиващите системи би могло да доведе до една така малко по-атрактивна картина на пистите в това отношение. Що се отнася до това, кои ще бъдат пистите, ще бъде ли намален или увеличен броя на състезанията? По-скоро броя на състезанията ще бъде намален, защото в момента отборите буквално изнемогват с този толкова тежък сезон, който имат отборите. Големите отбори са разделени на два екипа, половината на едно състезание, другите отиват на следващото. Подготовката за всяка гран-при е много по-сложна, по-трудно е да се направи, ако щете, дори логистично разпределение на детайлите, които ще бъдат използвани на всяко състезание, така че е много-много трудно да се организира цялата работа. За жалост, броя на състезанията ще бъде намален, обаче за сметка на някои хубави писти, като например вероятно Гран-при на Канада може да отпадне или някое подобно състезание. В същото време, примерно, Доха се стяга за ново домакинство в Формула 1 и така нататък, но при всички случаи ще има вероятно редуциране на броя на състезанията през следващата година. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.